Какво правиш? Нищо, шмъркам и пия вино някак. Ти твоята не е лесна, само филми има една. Али, брате, бая, филми имаш такива лице, копели пред раздел. Ще копели разумели. Поне ни са те газили с кола, бе, какво се опокваш? Поне ни са те газили с кола, бе. Какво се опокваш? Ти пригазиха ли какво направи? Блъснаха, ма. Але? Не се бавам, бе, блъснаха ма с кола курвенската. Издебнаха ма, блъснаха, ма. Мъжиш ли? Смятай, те блъснаха с кола. Не гледам се, бе, пич. Сега ще ти пратя да четеш. Сериозен съм, бе. Не, бе, ама имах рани тук до космайна, всичко беше отрано, ето. Сега вече съм по-добре. Бях бомбок ти казвам. Курвенската, бе, направо как се прибирам и направо се засилиха и направо фръкнах 3-4 метра като такова, майна. Ами аз бях пълнат. Ма те ми са блъскали с Слушай, бе, Тяна, виж, ако ни тъви да един ден и се депресирам, вярваш ли? Не, то няма да се така. Не да скачаш, моля се, човек. Не, няма да скоча. Не искам да го правиш. Сигурност няма да скоча. Ни да го прави, човек. Няма да се отърват от мен доброволно. Трябва да ме изгасят те. Ако пратят на цивилизация там да ме избръчи, лесен съм доста в момента, ако го решат в начало. Единствено нещо да... Ако те блъснат с кола и тебе, майна, много е гадно да те блъснат с кола, няма какво направи, човек. Какво Тошко? Всички сме в ръцете на Бог. Няма да избегаш от касата. Когато ти е писано, ще заминиш. Без значение дали си бъркаш пулката на типана или ходиш обикаляш с меча и му триеш на макс. Но дали е вярно това, че е писано или каквото си го напишем, бе? Не знам, Аз съм го проверил лично, маня. Как го провери, как? На така, 4-ти сезон записано. Майка жива. Мутрешна организация. Няма никой във вас, бе, човек. Брат, мъкни ме, проверяваш дали този път ще изчаткат, ще изфърлят ли в канавка. Кървав гемблинг. Баснаха маскова, Тянко. Мен тук ме вързаха невинен. Аз виновен ли съм? Аз лежах невинен в първо районно, не знаеш ли? Нападат ма 40 човека, пръскам ги с спрея и ме арестуват мен и майна. Аз виновен ли бях? Ти си малко по-виновен, бе. Кой съм виновен, ме нападат с ножови, с бухалки пред районно управление, където хората трябва да са спокойни и накрая ме прибират с белезници, прибират ме на пеките и вътре влизат в районното. С кое съм виновен аз? Слушай, влюбен в мен е гей, безбитка лъж. Кое съм виновен, аз ми обясни, бе. Ти от папи са ми на вратата, майка жива. Никой няма на вратата, бе, човек. Ти ще ми обясняваш, поне 80 човека са ми били на вратата от сутринта до днес. Да, бе, това са фенове, бе. Не ти остига. Аз как да различа фен от враг? Как питам? Моите изненадат наистина и твоята не е лесна. They never catch me sleeping, майка жива. Да ти долу ли на гостията ви да язва? Мила е, пидерас, ела е. Ама що сега пидерас кажеш? Наистина, що кажеш пидерас? Аз пидерас казах ли ти? Тюх, да не кача да кажеш да пак пидерас. Истински ти геове ще дадат на вратата. Те майка, слушай, защото ти курвата точно за първ път ще го вкарвам на дуспата съм и ми звъни старец и вика педераза е долу, снима голфа. Защото ме кълнежо е тапако, затова се изнерви, защото ме кълнежо е. Тъпо е да кълнеш. Не е хубаво, виж, вярваш в Господ, не е хубаво, слушай сега ти кажа, не е хубаво се смееш за умрели кучета и за животни. Господ ще накаже, виж, ти се е бал, човек. Слушай, го Не, наистина. Заради едно да ти правиш турски магии на кучета, знаеш как съм се смял. Ама това е старо, това са глупости, човек. Ама не е хубаво да се радваш на смърт, защото ще се върни. Казвам ти го сериозно се. Кой се радва на смърт, бе? Ето. Ами ти се радваш, че кучето е умряло, как да не се ядосам без едно. Аз да се радвам, че някой е починал. Това е тъпо комплексарско. Не съм се радвал. Просто... Как бе, човек, ти се базикаш, че купа ново куче, само си кажеш, че купа нова майка. Не е хубаво това. Казвам ти го. Не е хубаво, наистина. Ето, казвам ти го. Не си прав за тия неща. Казвам ти го сериозно.
Това са грозни работи. Не може да се радвам, че някой е починал. Наистина. И аз не се радвам за майките. Смисъл, наистина гадна работа. Не мога лесно живота. Дай си говорим, бе. Той е тук. Се твоите работи, Тяна. Това не е там. Човек, май, вижте. Какво става това? Улица? Улица? Ой си пиш, мърка си, маме. Дай да го върнем, гледай, това е много супер. Това е машина, няма шопа, да е брат. Пустифика. Что-то мое полумое. Как си копчето,
What the hell is Ya ve. Моята песен е Лоско сърце. Лоско сърце. Ай, ще играем яко сега. Защото си известен. Това е престъпление в България. Завиждат хората на известните и ги мразят, майна. Виж, че Това ги оправя, али, брате, гледай края на матча. Лоско сърце, иска да пустиш моята песен, Тяна. Тяна. Иска да пустиш Лоско сърце. Да, песен бях да Повече не ме търси. Моята песен.